Включвам се за всички вас, които все още имат съмнение в това, че положителната мисъл не работи. В това, че когато си пожелаете нещо истински от сърцето си, че то няма да се случи. Включвам се за всички вас, които все още сте негативно настроени към това или по-скоро без вяра към това. Искам да ви покажа или по-скоро да ви разкажа за пореден път в моя живот как нещата, когато наистина ги искаш силно, няма как да не се случат. Така, случката, която ще ви разкажа е за iPhone 17 Pro Max. Сега всички жени ще ме разберат и знаете, че когато поискате нещо, искаме да е то веднага. Няма как да е след 2 седмици, след 3, след 5 и така. В Бургас живея и проверих всички магазини, големи вериги, Технополис, Техномаркет, Зора и навсякъде ми казаха, че този телефон оранжевия цвят не е наличен, дори в страната, в магазините го няма, така че ще трябва да се наложи да изчакам около 2 седмици период. Вчера, отивайки в Зора, за пореден път ми казва точно това, че ги няма на склад телефоните. Имало някакви телефони на склад, обаче са резервирани вече и при следваща заявка, която ще бъде за България, ще ми се обадят тогава и на мен. Тръгвайки си от магазина, леко разочарована за пореден път, че пак го няма на склад. Нещо вътре в мен ми подсказа, че този телефон утре ще бъде в ръцете ми. Не знам по какъв начин, даже по-скоро знаех. Сценария в моята глава беше такъв. Така, хората, които са се резервирали този телефон, няма да дойде един човек да си го вземе днес и ще ми се обадят на мен. Днес, седейки в къщи, телефона ми звъни, виждам някакъв номер и си казвам, това ако не е от магазин Зора, просто няма кой друг да е. Дигам телефона и ми казват Моника Иванова, от Зора се обаждаме, телефона, който е при нас, ви очаква. И веднага се качих на колата, даже още съм в колата, взимам го и просто исках да го кача с емоцията, която го вземам и да ви кажа, че наистина трябва да вярвате в положителната мисъл, трябва да вярвате в нещата, които когато си ги пожелаете истински със сърцето си, няма как да не ви се случат, няма как да не ви докоснат, няма как да не се получат нещата. Просто наистина вярвайте и благодарете. Благодарете за това, което ви се случва, защото наистина това работи. Даже колата ми светна в оранжево. Направила съм си идеите да се смеят автоматично, но взимайки телефона, ето, даже се светна в оранжево колата. Кажете ми, как да ми се щастлива? Щастлива съм, бъдете щастливи вие.